Това е кратка инструкция как да заплатите месечния си абонамент. Влизате в бек-офиса на Aurora Web, избирате юзернейма и парола. Ще ви се появи съобщение, което ви подсказва колко време е останало до края на абонамента и в този случай моят абонамент вече е изтекал. Когато натисна поднови, ще ме кара директно в менюто за подновяване на абонамент. Това меню може да го откриете също от лявата страна на компания, най-долу абонамент. Когато е изтекал абонамента, можете да дойдете на абонамент Web, маркирате всичките активни касови места, за които искате да подмените абонамента, избирате периода 1, 3, 6 месеца или година. Софтуера сам ще изчисли датата, когато изберете периода, приемайки общите условия и начина на плащане, банкова карта или трансфер. Ако изберете банков трансфер, системата ще генерира проформа фактура, която ще изпрати на имейла ви, по която трябва да направите плащането. Ако изберете банкова карта, ще се отвори поле, на което може да въведете вашите данни на картата. Когато натиснете Създай поръчка, много е възможно да се появи това съобщение за грешка. Това означава, че имате отворена заявка, която трябва да прекратите или да платите чрез нея. Тя се намира в история на абонамента. Можем да направим да я отворим и да назначим отново плащане по начин, по който ние искаме. В конкретния случай ще канцелираме. Ще отида пак на абонамент, маркирам обектите, за които искам да направя плащане, периода, избирам банкова карта и създавам поръчка за услугата. Тогава сме създали такава поръчка и сега имаме възможност да платиме сега или да платиме по-късно. Ако изберем платим сега, попълва автоматично данните, натискаме бутон плати и ни предлага да въведеме своите данни на картата. Когато въведеме данните и натиснем плащане, това ще се отрази директно в системата и на имейла си ще получим фактура.